Завършваме с едно нестандартно предложение за брак. Перничанка каза заветното да на половинката си пред погледите на хиляди участници и гости по време на 30-то издание на фестивала Сурва. Александър Борисов и Симона Благоева от сурвакарската група на квартал Църква вече са официално сгодени, написаха на официалната страница на фестивала във Фейсбук. Тази година юбилейното издание на фестивала в Миньорския град се радваше на рекорден брой участници и посетители. В трите празнични дни дефилираха стотици състави от страната и чужбина, като в последния ден преминаха 36 групи, а участниците се съревноваваха за голямата награда «Златна маска». Има една изненада. Искам да поканя двама човека от групата да дойдат при мене. Александър Борисов, Алекс, и Симонка Благоева, младша. Ще се мъжиш и за мене. Да. Аплодисменти, уважаема публика, за най-младото семейство на Перник.